Здравейте, поздравите на YouTube, аз съм KoinBG и това ще е първият клип в този канал на Clash Royale ще. Взех си нов телефон и реших да направя поредичка на Clash Royale от него наново. Защото имах един друг профил, който... това не го очаквах. Който също бях правил поредица на Clash Royale. Стигнах до арена 7, но реших да почна наново за този канал. Няма да го взимам сега. Та като стана трети ниво ще направя клан, ако искате може да влезете. И да започваме. С този дек, който съм в момента е много тъп. Но просто нямам карти все още. Сега ще удари принца. Ако не го спрете. Супер се получи. Още малко и да му бутна кулата. Не ми я би. Супер. Те е важно, тъй като трябва да нанесе удар един. То толкова може. Като е на малко хелт. Така. Сега чакаме да направим контратака, да не нападне, ама това не се случи. О, не. Това не го... Помислих, че моят принц се засили. Но нищо. Ако не му взех колата. И дано да отцели моят принц също. О, супер. Бя го. Този бомбър ще го оставя. Но вие арчерките ударили. Това вече не знам как ще го спра този гигант. Много лесно. Да, ама не. Мале, няма с какво да го спра този бейби. Да ми удра. О, са принца. Погледнете го принца. Дали ще го взема на 3. Не бе, защо ми я биеш бе? Победи го. Така беше лесно. Силвър че спечелим. Невър. В този канал ще има главно Clash of Clans и Clash Royale. За други игри може да ми предложите в коментарите. И това ще е за този първи клип. Надявам се да ви е харесал. И очаквайте следващия епизод много скоро.